тук сега нещо става. 41-30 блокира. Я да видим какво става. Да не би да дерелира. Така. Само ще тръгне. Там два трамвая са блокирани. Сега това ще тръгне. Ето там. Брото, виж там колко трамвая. 2 трамвая. И там още един. На заден ход. Защо? Проблеми с стрелката, може би. Чакай, май му се е разцепил вагона, я да видим. Чакай, май му се е разцепил вагона. Де да знам? Не, просто си дава на заден ход, ама не знам защо. Явно нещо става. Кабел. Сега съм точно върху нея. Нещо, стрелката не се мести. Виж там. Колко се събрах. Чакай. Ето там, вижте, има една 20. Опа, остава. Те нашите искат номерация, ама там всеки няма някакви. Ето вижте едно, че релира. Защото едната част седи на релсите с стрелката, другата на предната. Сега ще се подредиме. И там идва още един. Те сега къде трябва да въртят 20-ките? Там са всички са блокирани. Младежки. Някакъв сега особено, като се мръдне, той бъде.